оточиха своите люде и растенията, за полза на човеците и трева на животните. Господу да се помоли. Господи, помилуй, за да погледне милостиво на воплите, плача и стоновете на умилителните молитви на старците, юношите, на децата. Изпрати от небето на земята плодоносни дъждове, понеже си е човеколюбив и много милостив. Очисти сега, Господи, нашите грехове и отвърни гласа си от нас, Спасителю, справедливо навлечени, дай от небето водни струи на земята. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Дойдете, о човеци, да заплачем пред Бога за всички и умилно да кажем: прости, човеколюбче, нашите прегрешения и прати от небето дъждовете на жълтуващата земя. И нини присно и во веки веков. Амин. Богородице, чрез Тебе ние познахме светлината. Затова те моли и те умоляваме. Не преставай да молиш Твореца и Твоя Син да изпрати на земята дъжд